Време ще гледа пик. Кога ще гледаме това? Кога стана? Брат, като ще мина шибания. Окей. Не днеска. Да. Окей. What the fuck are we doing, look? Yes. Найс. Виж, може и да гледаме One Last Kill днеска, защото да. Какво? Мина ли го? Получи се, да, получи се. Браво.